От офиса на Националната агенция по приходите в Добрич напомнят на сезонните работници, които не започнат работа след приключване на летния сезон или се регистрират на трудовата борса без право на обезщетение, че трябва да плащат здравните си осигуровки сами. За да продължат да ползват безплатно здравните услуги, те трябва да подадат декларация в офиса на НАП по местоживеене и да внесат дължимите вноски. Лицата, които са трайно безработни и не получават обезщетение от бюрата по труда, не се осигуряват от държавата, трябва да превеждат здравните си вноски до 25-то число на месеца, следващ месеца, за който се отнасят. Размерът на здравноосигурителната вноска за тези лица е 26 лева. Blue Energy уведомява своите клиенти, че продължава да доставя газ по домове и фирми при пълна безопасност на обслужването и спазване на всички мерки за защита, разпоредени от Националния щаб за борба с коронавируса. Гарантираме сигурност и технически контрол на доставените точно напълнени бутилки и оборудване. Blue Energy – вашият надежден партньор.